Здравейте! Вие гледате музикално училище на телевизия MuTV и днес наши гости са музикантите на група Blood Rush. Здравейте! Добър благодаря вечер. Ви, че се съгласихте да дадете интервю за нашата медия. И нашите разговори обикновено започват с едно кратко въведение, след което журналистите ми задават въпроси. Жестоко. Ние не знаем какви въпроси, аз не знам какви въпроси са подготвили, надявам се да са интересни. Да няма нещо като бъдещи творчески планове и така изтърканите, нали? Но да видим. Бихте ли се представили? Да. Аз съм Косио, Коста Коларов и свиря на китара и пея. Аз съм Марто и свиря на барабани. Аз съм Митко, свиря на бас. Тримата сте от Шумен. От Добрич. Добрич. Тримата сте от Добрич. Край. И тримата сме от Добрич. От езикова гимназия, там се запознахме и... И сега всъщност и тримата не живеем в Добрич, всъщност. Да. Сега вече мога да се кажа, затова ги обърка двата града. Да. Ама ние в Шумен не живеем. Знам, но то... Близко е. Достатъчно. Да. Сега и тримата сме в Хърни. Как започна всичко? Един тръгна да се занимава с музика, защото езикова гимназия. Как започнете да свирите? Като малки или по-късно? Мисля, че всички сме се занимавали по-отделно. Аз лично още от първи клас нашите ми пращаха на уроци по пиано и по класическа китара. Но всъщност човека, който ни съба, да, може би е редно да кажем, да, той не е тук. Имаше едно момче, което се събираше група, Дани, Неделчев. Той се събираше група и с Марто се познаваха от уроците си по китара от едно време, с Митака мисля, че покрай същия учител фактически. А пък аз тогава не бях пипал електрическа китара още, но най-добрият ми приятел пък беше близък с въпросния Дани и от дума на дума просто се събрахме и ние се запознахме с тях на първата си репетиция. С нито един не се познавахме преди това. Аз също той е събирал групата и ви се срещате в репетиция? Той събра групата, той беше главното действащо лице на първо време, вокалист и китарист, но в един момент... Снимахме идейни различия. Се наложиха промени в състава. Всяка група ги има. Да. Аз? Кога започна да се занимаваш с музика? Аз започнах да свиря на китара, когато бях може би 5-ти клас. И 5-ти и 6-ти клас минаха в китара и по-късно осъзнах, че може би има твърде много, много добри китаристи. И аз по-добре да си хвана нещо, дето ще мога да свиря в някоя група с него. Пък никой не му се свири на бас и на барабани, нали, на бас по обясними причини. На барабани, ми не знам, може да са големи. И съответно се захванах с това с идеята да мога да свира с хора, да свира с групи. И така и стана. И до този момент също си свира... Сам ли са научи или ходи на уроци? Или ходи само... на уроци известно време. Ама учичо също е барабанист. Той свири във варненската група Drive Your Life, с която сега ще поделим една сцена след може би 4 години и не сме свирили заедно, но сега ще свирим отново в Букурещ с тях. То от него така малко дойде, но аз си ходих и на уроци по принцип. И посещавах така при един народен барабанист. Известно време, така да мога да хвана основите, но истината е, че до голяма степен всичко съм си учил от това, което ме интересува сам. И понеже интернет е богат на всякакви ресурси и така нататък, има предостатъчно неща, които човек може да хване и да види такива световни барабанисти, музиканти и така. И в последствие вече най-много се учи с свирането с хора всъщност. То това е, което те вкарва всъщност в нещата. Аз бях 7-ми клас, когато бях на гост при един приятел, баща му имаше една прашна бас-китара. От години стояла там. Хванах я, взех я вкъщи дори и няколко месеца по-късно реших, че ще свира на бас. И както Мартин спомена, свирени с хора, интернет и други ресурси. Интернет е в момента, може би, нали, вярно, че уроците face-to-face, нали, по единично помагат много на интернет също. Има си много това, защото в интернет нещо мога да заучиш грешно. Това се получава много често. Ако започнеш да учиш нещо само по интернет и някой не ти го покаже в началото, имаш голяма вероятност да научиш нещо грешно. И после ти трябва много време да го оправиш. Така че все пак си има смисъл в това да се свири все още с човек. Особено в момента има толкова много информация, че е малко трудно да се отсява. Даже някои хора много бързо се хващат с нещо, защото има толкова много информация и ресурси. Обаче в един момент всъщност са толкова объркани от толкова много информация, че всъщност се отказват и защото не върви бързо, не върви гладко.
И ти не знаеш кое да хванеш от тази информация. Да, да. Тя навсякъде. Свиренето с хора, на живо, да. Уроците са много полезни. Не казвам, че задължителни. Има сумати примери за самоуки велики музиканти, но наистина. Поне основата е важна. Основата е важна. Да. Добре, и този ваш приятел събира група, вие се събирате в репетиционната, виждате се за първи път и. Да. И какво прави? Значи, там сте 7-ми клас. Или 8-ми? Или си аз съм 8-ми, той е 9-ти. Аз съм 9-ти, той е 10-ти. Да. Бяхме се разбрали, че ще свирим Enter Sandman, нали така? Тя ли беше първата? Металика. Нещо такова. Red Hot Chili Peppers. Да, Дани Калифорния. И, може би Teen Spirit. И D2 също. И D2, да, да, това беше всъщност. Да, бяхме се... Значи вие сте били доста добри. Не. Изобщо. Значи предварително се бяхме... Металика, защо трябва да се добър? Предварително се бяхме разбрали да научим някакви песни. Сега не помня точно кои бяха първите, но първите няколко седмици започнахме Металика, Chili Peppers и D2. D2, това беше интересна комбинация. Да, да. Готвен, и впоследствие искахме да свирим Пантера, пък това въпросното момче искаше да свирим D2. Не, той даже искаше да свирим неща като Aiken, и поп неща. Ерике Иглесиас ни предлагаше песни, а ние бяхме... И ми толкова момичета са щели да бъдат ваши абсолютно, фенки, нали? А пък сега... Пък сега е гей. Язък. И да. Ще трябва да се вземат правилни решения от рано. Ние започваме. После вече е късно. В една по-тежка вълна влязахме и от тогава вече и ние не знаем в момента на каква вълна сме, затова... Добре, и ви завършвате училище, продължавате да свирите. Всъщност 10-ти клас. 11 ли завършили, тогава имаше и 12? Има, все още 12. Има. Аз знам, че сега има преди новата. Отдавна сега. Завърших, приехаме в Англия и реших да замина. Нямаше друг избор за мен. България не предлагаше образованието, което исках. А то е? Учих филмова и музикална продукция. И... Аз мисля да те направим почетен член на нашата телевизия. Завърших там. През това време всъщност те се преместиха в последната ми година от университета. Ни прескачаме някакъв голям период. Да, да. Прескачаме, да, ще го обясним. Добре. Извинявай. Това е моята странна историята. И изведнъж всички се озовахме в Англия и възобновихме дейността както си беше. Само че на друго място. И това, което прескочихме всъщност, е, че ние през този момент свирим с друг басист Мариан. Свирихме 2 години с него. То беше на базата на албума, който бяхме записали с Митко, No Man's Land, първия ни албум. А сами ли го продуцирахте? Значи, понеже ние знаехме, че Митко ще се заминава, а пък усещахме, че имаме много материал. Ние имахме към този момент към 15 парчета написани за 2 години, което в нашите очи е доста, поне за нашата възраст. И ние в началото свирихме кавари и още на първия си концерт бяхме решили, че ще излезем с авторска песен. И фактически бяхме написали толкова много музика, че просто искахме да я запечатаме, да се остане, независимо какво ще се случи с групата. Едно лято бачкахме всички като луди да изкараме пари, да се финансираме един албум. Това е докато сте ученици. Да. Ами да, той всъщност беше завършил фактически това му. Беше лятото след 12-ти клас, на мене ми беше след 11-ти клас. Нали? Да. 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 И записвахме, и работихме, събрахме пари и тогава създадахме контакт с Васко Райков, вокалиста на група Открю, който продуцира музика, продуцира метал и рок. И просто се разбрахме, че ще запишем при него за една седмица, той ще ни го миксира и мастерира. Та в този ред на мисли всъщност то е малко умешено това с продуцирането, кой е продуцент, кой какъв е, но за първия албум категорично може би Васко Райков е продуцента на музиката. И там нататък всъщност почваме да свирим. И всъщност, понеже не се получи с албума, като за 16-17 годишни младежи не хареса как звучи и на други хора звучи им хареса, решихме, че няма смисъл да спираме. И Митака беше заместен от нашия приятел Мариан Николов, с който продължение на 2 години и половина сериозно обикарахме цяла България. Като ученици? Ами да, аз бях 12-ти клас вече. Той не бях ученик, той също беше... А той още по-малък. Той е една година по-малък. Една година по-малък. Марто? И как го пускаха в клубовите? Ами то в България малко, може би вече повече следят, ама тогава никой... Много малко се
Много рядко се е случвало някой да каже, не може да си. А и особено като си група, няма проблем, че нямаш години. Има проблем, може би, ако си посетител в София, обаче ако си група, не съм чул да има проблем някой да си отдеш. Да, виж, в Англия това не минава. Абсурдно. Не минава, да. Но тук не съм чувал някой да има проблем. А как съчетаваш ти училище с концерти? Ми те повечето концерти така се случват, че са уикенда по принцип. Някой от обаче, примерно в София бяха да речем в сряда, защото ние точно тогава искахме да почнем точно така. Нали? Точно тогава започнахме да свирим в София. И да. Имаше няколко събития, които така през наши познати успяхме да организираме в София, които бяха в някакъв никакъв ден, нали, съответно. Сряда. Сряда, вторник. И там вече се нямаше проблем с това, че отсъстваме един-два дни, защото това се води и все пак и някаква извънкласна такава дейност, дето, нали, минава за ангажимент. Да се каже. И нямаше проблем. По-късно вече, сега избързвам малко, обаче по-късно, когато вече съм междучасието се случваше, тогава вече беше по-трудно, защото тогава беше всяка седмица. Нали? Той беше абитуриент, те трябваше да пътуват всяка седмица в продължение на 2-3 месеца. Тогава беше малко по... Обаче ние, ако трябва да сме честни, то 12-ти клас не е особено изискващ... Може ли така да говорим? Не пред децата, така. 12-ти клас е много важен. Много важен. Може би как съчетахме училището и концертите, в един момент се наложи да съчетаваме концертите с училището малко, но аз пък завърших, всъщност аз последната си година се преместих от езикова гимназия в музикалната паралелка в Климент Охридски, което беше идеално, защото аз учех музика и практикувах музика и никой нямаше проблем с това, пък и успях и да се взема изпитите с доста добри оценки, така че всички бяха доволни. Никой не се разочарова твърде много от моите занимания. Може пък да има някой учител, който... Да не говорим за учители. Те са друг. Аз говоря по-скоро за родителските лица, не за учителските. Там е друга тема. Поздрав за госпожа Пепа Бошкова по-френски. И така в последствие вече почнахме да свирим на междучасието, вече се случи. Ви разбрахте по някакъв начин, че има конкурс? Си имаше реклами по БНТ. Да. Мене баби ми казва. Бабите ни, лелите ни, приятелите ни, аре бе, пробайте са. Лично аз бях категорично против, защото не съм тогава особено никак не бях фен на X Factor Music Idol, защото... Сега дали би да си? Никак, но форматите просто никак не ми изглеждат привлекателни и всички сме чували ужасните истории от договорите, да, които се подписват, от мъченията, на които се подлагат участниците и победителите, и както виждаме, с голяма част от победителите на тези формати нищо не се случи в крайна сметка. Което е тъжно. Което е много тъжно и аз бях много против, обаче в един момент получихме лично от Митко Кърнев имейл на групата ни на имейла, който не че е много трудно да се намери, ама не е така, да не беше навсякъде разпространен. И това беше един вид много... Това обърна нещата също. Показани отношения, показани лично отношение и показа, че не е просто като да прави нещо през пръсти, ами наистина се е поинтересувал, има ли групи, има ли хора, които занимават, и лично се обърна към нас и аз си казах тогава, момчета, Да вземем да пробваме. И ние през цялото време бяхме там малко на шега, ако трябва да съм честен. Ние нямахме някакви големи надежди, просто може би това е една от причината да го спечелим, че не бяхме се взели твърде на сериозно, но пък си бачкахме сериозно. Това е малко тънка границата между това да не се вземаш на сериозно, удоволствие преди, но да си сериозен. И в крайна сметка... В крайна сметка го гледахме по-скоро като готино преживяване, защото се виждаш с хора от индустрията, с други банди свирите. И е така, готино има колаборативен елемент, не го приехме супер като състезание, сега на всяка цена ще печелим, ще мачкаме, такова няма. Общо взето си го направихме за нас си и за да извлечем максимално полза от това, защото все пак сме по национален ефир. Тоест това означава, че някакви хора научават за нас. Са 5 човека да са 10 човека, са 5-10, които до сега не сме имали, така че се струва заради това, което е. А накрая се случи, че го изпечелихме, което сега, честно казано, дали е било цел, май не беше така. Да, със сигурност ще беше крайната цел, но не беше. И като да сме били твърде пък разхайтени и да се легавим и да изобщо да не си го поставяме като възможност и да се представяме така, че да не остане тази опция да загубим. А тази победа дари ли ви нещо след това? Доста неща всъщност. Най-малкото, като започнем от контакти, които създадахме в индустрията,
после Митко Кърнев ни беше менеджер в докато заминахме за Англия, фактически. И той като човек с големи връзки и контакти успя да организира за нас много неща, които нямаше ние да организираме сами по никакъв начин. Това е едно от участията ни беше на Hills of Rock 2017. Да, първото издание на Hills of Rock. Свирихме точно преди Evanescence. Да. Реално, не бяхме на същата сцена, но нямаше друга група пък по време на нашето изпълнение. Така че Митко уреди много хубаво. Свирихме в Арена Армеец. В Арена Армеец свирихме също, което беше много хубаво събитие. Така че определено излякахме и най-малкото ни останаха пък много хубави контакти в Радио Тангра. Работим с всяко турне, работим с една жена, която ни прави пиар, която се казва Ваня, която ни помага супер много още. Тя всъщност, не знам дали все още е, но беше пиарката на D2. Mm-hmm. И много ни помогна безвъзвратно. Безвъзмезно, да. Безвъзмезно да. Ни помогна чисто за нашето развитие и просто и такива хора, с които е ценни хора. Да. И отделно спечелихме доста вкусна награда. Чисто материално оборудване за всички от групата. Усилватели, барабани, чинели. Е там, чинелките. Да, какво ли не. Там. И всичко беше висококачествено, защото сме били на много конкурси, дето има награда. И печелиш един тунер, дето на всичкото отгоре не е качествен. Не такива през пръсти, докато всички казваха, вие няма, те нищо няма да ви дадат, там нещо ще отбият номера, пък всъщност доста сериозни награди спечелихме, които до ден днешен не вършат работа и сигурно ще се издържат до края на кариерата ни. А и не на последно място, ние след това, е вече може би трето турне, което правим. И нали, факта, че ние можем да правим турне в цялата страна, е до голяма степен, защото междучастието ни даде една много хубава основа. Така че да можем да отидем на различни места. И да можем всъщност турнетата ни да имат смисъл, да не са просто безцелно упражнение и да свирим. Опитване на почвата. Да. И мога да си направим турнето и да си кажем, че на това турне ще има хора и има смисъл да го направим. Това е до голяма степен в резултат на междучасието. Също Митко много не научи да си ценим труда, да... Да не свирим за без пари. Да не се продавате без пари. Да не го правим за парите, но в никакъв случай да не се обесценяваме пък труда. Да. И даже напротив, да намерим начин всъщност да има смисъл от цялата работа и накрая да сме доволни и финансово малко или много и емоционално от самите събития. Да направим турне да сме на минус 100 лева всеки да го правим на мускули. Да, всеки път, да. И всъщност малко знаем или го много вица, нали? Ни открехна и на бизнес частта от индустрията, което до момента никой не е имал кой да ни го каже, защото не сме всъщност познавали такива хора, които да се занимават професионално. Как измислихте името на групата? Митко го измисли. Да. Той ще обясня. Напълно случайно. Просто подхвърлях някакви думички и това остана. Да, в началото се казвахме Negative Vibration. For the record. Това остава в... Negative Vibration? Това остава в срамните... времена и просто искахме да го сменим и си бяхме задали за цел всеки да даде по 5 предложения на репетицията. Естествено всяко беше от тъпо по-тъпо. Просто се справихме на най-малко тъпото Blood Rush, което се остана, хората взеха, че го харесаха. Как го обяснявате Blood Rush? Това беше в последствие, вече напаснахме обяснение. Това е ясно, нали? Трябва да има някакво обяснение. Които си правят татуировки с смисъл. Те си го татуират и после смисъл сам се събират. Нагаждат там. Това беше то. Просто ние свирихме метал, кефихме се на Slayer, на Пантера, бърза скорост на музика. Бясно и Blood Rush е като високо прилив на кръв. Високо кръвно. Оркестър високо кръвно. Оркестър високо. Можеш ли така трябваше да кръстим турнето между... Формация при младежки център високо кръвно. Да. С ръководител. Еди кой си. И така остана си. Не сме го сменяли. Вие сте били в училище. Как съучениците ги приемаха? Групата имали някаква завист? Значи, или особено... пък обратното. Да. Добър. Това е много хубав въпрос, между другото. Допреди междучастието хората знаеха, че правим концерти. Обаче всъщност, нали, може би не се вземаше много несериозно. Да. И вече в междучастието почнаха вече, вас сега дават по телевизията, вие сега такова много се надухте, много такова, много въпромени славата. И всъщност повечето хора бяха такива, беше им готино, че правим неща и че се случват нещата добре за нас, защото най-малкото сме от Добрич. Добрич е малък град. Аз по принцип за себе си мога да кажа, че съм имал само хубаво отношение и разбира се, в училищна среда хората си правят майтап постоянно един с друг. Това не е нещо лошо, така че бяхме обекти на това.
Аз лично, моите най-добри приятели в класа ми, когато направихме групата, още преди междучасието, много ни подкрепяха. И идваха на концерти. Те изобщо не бяха фенове на музиката, но ни подкрепяха чисто приятелското. И им беше готино. И до ден днешен ги виждам по всички концерти. Така че не бих казал, че е имал твърде много завист. Най-малкото преди междучасието нищо особено не се случваше. Ние просто се забавлявахме с концерт на вход 1 лев. И не беше... А къде ги правихте тези концерти? Младежки дом. Младежки дом има зала? Имат и... зала, да. Има зала, ние бяхме в много добри отношения с... Още сме, де, с директорките, директорката и директора преди това. Ние в началото ние сменихме толкова много репетиционни, но голяма част от времето репетирахме в младежки дом и те си имат и зала, и с озвучителя сме в добри отношения. И просто те тогава само там се случваха такива неща. Идваха ли хора? Идваха. Да, в един момент в Клуб Да Мейс пълнеше се основно с ученици. Имаше и малко по-възрастни хора, но основно с ученици винаги беше голям купон, защото като си под 18 годишна възраст не мислиш много как изглеждаш отстрани и всички се блъскат, танцуват, скачат. Беше хубаво време. Много забавно. Едно време. Едно време. Ти са удъртели вече.